Мили близки, на вниманието на чуждестранна полиция. Виж Върховен съд на Залцбург за човешките права, както и всички близки, приятели, колеги, медии, разследващи, журналисти. Мили мои, все по-жестоко извергите директор, сектант и така нататък, знаете, се опитват да ни видят сметката и да откраднат двата ни имота, квартал Княжево, град София, улица 776, номер 12, и на семейство Грозданови, квартал Малинова долина, улица Никола Юруков 2. Значи, освен че ония ден видях леля си от тия 6 или 10 инспектори корумпирани, да ви кажа, това не са корумпирани инспектори, а това са тежки наркомани, които така бяха били лелми, че много се надявам скоро да ги видя. Знаеме вече горе-долу къде живеят и така ще ги бия как по лицата, както никога до сега. Представете си какви изверги са. И постоянно се опитват да ме убият, постоянно потери по мене, както и по сестричката ми и племеницата ми. Днеска се ужасих, защото естествено за това е виновен. Той е престъпник, президента Радев. Как не бе срам, бе, Кенеф, и престъпни? Ти си се клел във вечност, вярност, господин. Да трепете нас, невинните, почтени, възпитани собственици. Вие, Кенефите, престъпниците, пантищиите, вие вред ли сте изроди мръсни? Второ, ако докоснете повече семейство ми, аз знаете, че ще ви намеря. И слава Богу, и Бог да пази хубавите хора в живота ни, не съм сама. И много ни помагат, Бог да пази тях и семействата им. И вас. Обаче съм ужасена, че тия мръсни престъпни изроди, колче ни няма мен или зет мен, веднага се намърдват в къщата ни като хлебаки. Намърдали са се и в къщата на Малинова долина, улица Никола Юруков 2, откъдето са отвлекли семейство Грозданови и откъдето ви казах, че леля ми се 84 годишна женичка, мъничка, 20 кила с дрехите до черно. Пак да ви кажа, изроди, че ако ви побарам с патките в устата, дамски бъбрите изроди. Много ви моля, мили близки, приятели, колеги, сега като се връщах от моята приятелка, защото помагам някой път за дечицата или да я видя, и сме близки и винаги минавам, и повечето пъти моите близки приятели ми правят услуги. И точно излизам оттам и видях сестра ми Неда Калчева-Ненчева, 49 години инженер IT сектор, толкова поена и в такова чудовищно състояние. Зад нея караше циганин такси, зад него тъмно-синьо бричка на 6-то и тъмно-сива малка на Гоце Делчев. Оттам пеша излязаха циганите ни, набити кенефчета, престъпни. Ако вие сте мутричките, с един удар ще ви вкарам под паважа, под плочките. Изроди мръсни. Та сме ужасени, защото тия престъпни кенефи не са спряли за секунда да се опитват да ме украдат. 3 денонощия беше страшно, бах в Горна баня. Естествено, управител е кенефа, извинявайте за израза. Престъпното копеле, което е дало достъп, беше страшно, видяхте ми и гърба. Много ви моля на вниманието на дикат сигнали на чуждестранна, на генерал Сеев, Интерпол, икономическа, много ви моля. Бяха тръгнали да зверстват над сестра ми и пак да крадат от картата. А на тебе, защото тия Румен Радев си престъпник с тия мръсни мутри, да трепете невинни жени и деца собственици, изроди мръсни. Та за вас, престъпните кенефи, луди гламави, не доближайте повече семейството.
че знаем къде живеете, Кенеф и клаките ви, чаветата ви, братята ви, кога се прибирате, кога излизате, кога серете, пикаете, ядете. Аз винаги съм наблизо. И много ви моля, не се спрали тия престъпни изроди, директор сектант, бивш ниш Атланта, Джорджия, който изрода дърт сектант, тежък наркоман, ФБР, Атланта, Джорджия, бивш ниш, на времето докарват първата шайка кръци на имоти убийци и който изрод мръсен, чрез измама документална отвлича и майка ми. Само да ви кажа, изроди мръсни. И на вас, господин Радев, че скоро са предизборни кампании. Ако моментално не спрат зверствата, ти, Радев, отиваш пръв на смъртна присъда с мутрите изрод мръсен. Да, зверствата над невинни жени, деца, възрастни собственици, да се опитвате чрез зверства, чудовищни побой мъчения, иззети стотици хиляди. Сега ще ги взема обратно. Рао си изроди мръсни. Че е страшна работа. Значи не са спрели все по-жестоко да се опитват да убият ме. Близките ми 7 члена от семейството ми, 2 имота, които ви казах. И видях сестра ми. Пак мръсните престъпни изроди. Пак преша бяха мутри, цигани, Кенеф и мръсни да зверстват над сестричката ми Неда Калчева-Ненчева, племеницата ми Лора Иванова-Ненчева. Обичам те, Лелю, от цялото ми сърце. Вие сте моите най-прелесни, прекрасни, смели момичета. Мили Валентинчо, Лелю, Снежи, намерихме ги тия изроди. След, може би, 1-2 часа ще знаем къде живеят и ти обещавам, че така ще ги бия, че лица няма да ми останат. Много ви моля, продължават изродите, директор сектант СДВР Антимено Пирогов. 6 Гоце Делчев мутрите. Разбира се, за къде без Иван Ненчев, който шитка за 3 път скулпторите ни. Се опитват все по-жестоко да ни убият и да ни откраднат имотите. Много ви моля за моментално съдействие. И извинявайте, че малко прескачам, но като видях сестра си, че тия мръсни извени. Кенеф и мръсни сестра ми не само не е сама. И Леони ми, те са от най-обичаните, възхищавани хора, човечета в света. И всички питат за тях. И за това съжалявам, че малко направих скоба. Та мръсни, престъпни педераси, ти, Радев, ще ни трепете нас. Ти, Кенефа, престъпен с тия мръсни мутри, то пожарникар Кенеф. Моментално да спрат зверствата на сестра ми. Племениците ми, върнете семейство, че Радев, отиеш на смъртна присъда, момче. И тия нещастници с тебе, мръсните мутри, шибани селски, и то прост малумен пожарникар.